Още веднъж повтарям, значи тук е офис рум, деца вика офиса, тук е празно, без зад вратата има един гардероб малък. Така, вижте каква гледка имаме от нощно Токио. Нищо, че ние не сме в Токио, Токио се вижда. Така, чакай сега да светна тук, че газарските лампи. Всички са в дървено и... Миру? Чакай малко, чакай малко. Значи, това е шкафа ни, тук е масата с 4 стола, има и 6, отзади е гардероб. Тук е шкафа с телевизора, за сега телевизорът е супер малък, а за обогатеем и по-голям. Масичката за кафе и това. Чакай да видим и оттам да го снима. Ей така изглежда. Тук се върти нещо наоколо. Така, кухнята. Има малко неизмитичени, ама няма как. Стария хладилник. Това е плота. Много голям и хубав. За сега още нищо не съм сложила в него. Какво чара тук обикаеш? Тъй коридора всичко е гардероби. Полупразни. Ето на децата стаята. Това пак са гардероби тук. Чакай да се върна. Не ми затваря вратата. Мари. Да. Това са значи гардероби. Мари, не дей ми затваря вратата, ще се бием да значи. Шапацат. Мидори, да. Зелена количка. Айде да видим как. Покажете си стаята. Чакай, че малко тъмно да светна. Така, това е светло. Така, значи, влизаме в стаята. Малко играчки. Той е прозорец, поне има тук. Ето го едното легло на Мари. Ето го и на Сая леглото. Сая, я застани, маме, до леглото. Бедството корите. Айде тя Мария да стана. Гордо, вижте, до колен, малко над коленето име. Мойкай, орите, мойкай нотте. Мойкай, орите, слез още веднъж. Орите, още веднъж, слез да покажеш. Мойкаяте. Мойкай на ботте. На ботте. Качи се пак да те видят. А, така, браво. Тия не да ги хвърля. Коре, мама хосим. А тоди питата се роди, шо? Айде и Маричан на леглото. А така, инджаворе. А така, мечо пу. А така, задуши го мечо. Айде, не. Айде, чао, чао. Чао, чао, мама. Така, да покажа набързо и последната стая. Той, дето е най-близо до вратата. Тук е телевизор и взехме си единия стар шкаф, че някъде да сложим телевизора. Тук е голямото легло. Навън единствената стая с балкон, освен банята. И това е черния гардероб, дето също си взехме. И това е единствения гардероб, който има тук. Даме, шмета. И тук walk-in closet му викат. Тук е голямо пространство. Фотони, мотони, разни чанти, манти.
Много неща. Ето и другата асистентка. Айде, Мари, излез от тук. Айде, обаче не окро. Айде да ви пратим.